Стрелецът от Виена е мъж от Република Северна Македония. Как ММА боец от Турция стана един от героите по време на атаката с нощи? След малко разкази на българи в Австрия за кошмарната нощ. Започваме. Ето и още от темите на деня. Студент в Пловдив почина от коронавируса. 10-годишно дете изпадна в кома. От петък пред всяка държавна болница трябва да има фургони за диагностика на COVID. Правителството отпуска още пари за хората на първа линия. Как работи координационният център за разпределяне на пациентите? Обаждам се от координационния център. Америка гласува. Какви ще бъдат резултатите? Наживо от Вашингтон и Уилмингтон. Someday they're gonna give me a good one. Watch. Последните новини наживо от Вашингтон и Уилмингтон. България не е готова да каже да на Република Северна Македония за начало на преговорите за членство в Европейския съюз, обяви вицепремиерът Екатерина Захариева. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. Аз съм Спас Кьосеф. Америка гласува. След месеци на разделение и една необичайна предизборна кампания. Днес гражданите на Съединените щати решават кой да бъде 46-тия президент на страната. В условия на пандемия и при рекордите 100 милиона предварително гласували, тези избори може да се окажат едни от най-непредвидимите. Залогът – втори мандат за Доналд Тръмп или завръщане в Белия дом на бившия вицепрезидент Джо Байден. Изборният ден отвъд океана следят нашите специални пратеници Цветелина Йорданова и Александър Марков. В годината на COVID-19 американците избират президент. Кой ще спечели? Доналд Тръмп или Джо Байден? Републиканец или демократ? Безпрецедентни избори с интрига до самия финал. Наживо от Съединените щати в новините на БНТ и онлайн на БНТ News BG. Засилени мерки за сигурност във Вашингтон, където тази вечер 74-годишният републиканец Доналд Тръмп ще очаква резултатите. Право на глас днес имат повече от 245 милиона американски граждани, а вотът минава при рекордно висока избирателна активност. Как премина изборния ден и какви са настроенията в американската столица от Вашингтон? Сега включваме специалните ни пратеници Александър Марков и оператора Владимир Богдански. Добър вечер! Здравейте! След няколко месечна предизборна кампания, пълна с разделение, напрежение и откровена омраза на моменти, днес е ключовия последен ден, в който 240 милиона американци трябва да изберат 46-тия президент. Втори мандат за Доналд Тръмп или първи за Джо Байден, това е големия залог на тези избори. Изборният ден започна в 7 сутринта тук във Вашингтон и в щатите по източното крайбрежие. Вече са отворили секциите на Тихоокеанското крайбрежие. Ще продължи до 19 часа. Първите проекти са съвсем предварителни, бързо и динамично променящи се резултати. Ще очакваме между 1 и 3 сутринта българско време на 3 срещу 4 ноември. Преодоляване на икономическата криза, излизане от пандемията и от коронавируса, както и излекуване на раните на расовото разделение. Това са трите проблема, които така измъчват американците през последната една година и за които те очакват решение от новия президент. За какво още гласува днес? Вижте. Не разбирам от политика, но знам, че трябва да върнем Байден, защото той беше с Барак Обама. Нещата бяха добре, нали разбирате? Целият ми блок е за Байден, а до нас са предимно привърженици на Тръмп. Така че, кой знае? Не знам какво ще стане, но исках да дам своя принос. Гласувах за Тръмп, защото харесвам неговата политика. Особено съм горда с 400-те мили стена, която изгради по южната граница и как спря трафика на хора, но и на наркотици, които убиват нашия народ. С 11 митинга в последните 48 часа в ключови щати като Пенсилвания, Мичиган, Уисконсин, Флорида, Северна Каролина, Охайо и Джорджия, Доналд Тръмп закри предизборната си кампания. Обеща на американците 4 неща – ваксина срещу коронавируса, край на карантината, икономическо възстановяване и 10 милиона нови работни места. В интервю пред Fox News сутринта само проверга себе си от преди няколко дни, заявявайки, че ще се обяви за победител само ако има солидни и твърди резултати и потвърждение, че това е така. Ще прекара изборната
вечер тук на няколко десетки метра в Белия дом, който е барикадиран зад три огради с 250 души подбрани гости, които бяха 400, после станаха 250. Какво каза Тръмп на финалния си митинг в Мичиган, вижте? Ако не ви звуча като типичния политик от Вашингтон, това е защото за щастие не съм политик. Не винаги играя по правилата на Вашингтон. И това е така, защото съм избран, за да се боря за вас и се боря за вас по-силно от всеки друг преди мен. Джо Байден е купен от големите корпорации, от технологичните гиганти, от медиите, от хора с власт и интереси. Дали са му над 300 милиона за кампанията, а той дори няма да спечели. Не вярвам, че ще спечели. Големия проблем на тези избори най-вероятно ще бъде на яснотата, която се очаква да се възцари заради големия брой 60 милиона пощенски бюлетини, които трябва да бъдат преброени след края на изборния ден, а това ще отнеме няколко дни. А през това време и самия президент и експерти очакват големи протести тук в Вашингтон, Ню Йорк и по-големите градове на страната. Пенсилвания авеню пред Белия дом, пред парка Лафайет, където ние се намираме, е отцепен за движение, както и целият център в района. Три огради метални и една бетонна бяха разположени около Белия дом, за да отцепят периметъра. Очакват се около 10 000 протестиращи според CBS News тази вечер тук в този район. 6 отделни митинга са заявени в общината във Вашингтон. 3600 служители от Националната гвардия във Вашингтон са готови да се намесят при евентуални размирици. Обществени сгради, магазини, както и по-големи компании буквално се барикадираха зад дървени плоскости, с които заковаха входовете и прозорците на витрините си. Това е от тук. От Вашингтон, Александър Марков, благодарим ти, Сашо. Поглед и към лагера на демократите. Джо Байден ще очаква резултатите в Уилмингтън, щата Делауер. Проучванията дават преднина на бившия вицепрезидент, но окончателните резултати от вота ще знаем едва след като бъдат преброени и гласовете по пощата. За символиката на мястото, на което Байден заложи и тази вечер, и за настроенията в изборния ден, включваме специалните ни пратеници Цветелина Йорданова и Атанас Атанасов. Добър вечер. Добър вечер от Уилмингтън. Намираме се пред Чейс Център, където в момента вече се изгражда сцената, както ще видите и от кадрите, които заснехме с оператора Атанас Атанасов, на която тази вечер кандидатът на демократите Джо Байден ще произнесе реч към своите привърженици и към всички американци. Неговите поддръжници ще се намират в коли на огромен паркинг на разстояние един от друг, така Джо Байден ще остане верен до край на стила на своята кампания при спазване на всички мерки срещу разпространението на коронавируса. Джо Байден проведе последния си митинг в Пенсилвания, един от най-оспорваните щати. Чуйте какво каза на поддръжниците си. Утре ще бъде едно ново начало. Утре можем да сложим край на едно управление, което раздели обществото, на управление, което не успя да опази гражданите. Утре можем да сложим край на управление, което разпали огъня на омразата в страната. Америка гласува и Америка ще бъде чута. А когато това стане, посланието ще бъде пределно ясно. Време е Доналд Тръмп да си събере багажа и да си ходи вкъщи. Напълно обяснимо е защо Джо Байден избра Уилмингтън за посрещане на резултатите от тази кампания. В Чейс Център през август той прие номинацията на Демократическата партия с обещанието да бъде съюзник на светлината, а не на мрака, и с обещанието да помогне на Америка да превъзмогне мрачните времена от последните 4 години. Това е градът, в който започва политическата кариера на Джо Байден, когато той е само на 29 години, сензационно печели място в Сената срещу влиятелен и известен републиканец само с 3000 гласа. Така започва неговата кариера, която продължава с 36 години в Сената и 8 години като вице-президент. След два неуспешни опита да се бори за Белия дом, сега Джо Байден най-накрая стигна до финалната права и тази вечер ще чуе оценката на избирателите с цели опит и мъдрост, които е натрупал през годините. Той обеща да приеме резултата от вота, какъвто и да е той. А ако бъде избран за президент, обеща да бъде президент и на тези, които не са гласували за него. Оставаме тук в Уилмингтън, за да чуем какво ще каже тази вечер Джо Байден и да следим резултатите от вота. Благодаря, Цвети. Очакваме с нетърпение включванията ви утре. По-късно в емисията, кои са Доналд Тръмп и Джо Байден. А изборният ден приключва в 3 часа българско време.
Резултатите от изборите за американски президент тази нощ можете да проследите на bntnews.bg и в мобилното ни приложение BNT News. Първите анализи и прогнози гледайте в специалното издание на Денят започва утре от 6 до 9.30 сутринта. Другата водеща тема от света. Австрийската полиция е арестувала заподозрян за извършването на снощния терористичен акт в центъра на Виена. Другият стрелец беше ликвидиран. Той е бил привърженик на Ислямска държава с двойно австрийско и северно-македонско гражданство. Трима от полицаите, които снощи влязоха в схватка с терористите в австрийската столица, са албанци от косовски произход, съобщи външният министър на Косово. Петима души загинаха, сред тях германска гражданка и 22-ма са пострадали при нападението. Австрия е в траур. Стрелба на 6 места, включително до централната Виенска синагога, вдигна снощи на крак полицията и армията в австрийската столица. По първоначални данни нападателите са 4 души въоръжени с автомати. После се говори за 2 души, като присъствието на втория стрелец не е потвърдено. Застреляни са 4 души, 2 жени и 2 мъже. Пети умира от раните си в последствие според австрийската преса. Има ранен полицай в критично състояние. По последни данни пострадалите са 22. Беше потвърдено, че вчерашната атака е ислямистко терористично нападение. Това е атака от омраза. От омраза към фундаменталните ни ценности. Омраза към начина ни на живот, към нашата демокрация. Ликвидираният атентатор е 20-годишен от Северна Македония и е бил осъден миналата година за опит да замине в Сирия, за да се присъедини към Ислямска държава. Бил освободен предсрочно миналия декември. Имал е двойно гражданство. Предполагаемият извършител е бил въоръжен с фалшив колан с експлозиви и автоматичен пистолет. Той е привърженик на терористичната организация Ислямска държава. Според съобщенията, името на атентатора е Куитим Фейзула, роден в Австрия, с родители дошли от Северна Македония, от район с предимно албанско население. Герой в трагичното събитие се оказа млад ММА боец от турски произход, който издърпал полицай от обсега на стрелбата на нападателя. Флинц е задържан за подозрян за стрелбата, той не е оказал съпротива. Задържани са още 14 души от обкръжението на ликвидирания стрелец. Учениците днес не са на училище, властите призоваха виенчани да избягват централната част. В Австрия е обявен 3-дневен траур. След атентата във Виена, властите във Великобритания повишиха оценката за терористична заплаха в страната до предпоследно ниво. Няма информация за пострадали български граждани след атентата с нощи. Безсънна нощ обаче прекараха жителите на Виена. Сред тях и българи, които се намират съвсем близо до периметъра на стрелбата. Виена минаваше, знаете, за един от най-сигурните градове в света. Ето, че сега терорът почука и на нашата врата. Снощи метрото е спряло в центъра и е трябвало, тичайки общо взето по улицата, да се евакуират. Атаката заварила десетки в операта и театри. Останали там часове наред. Полицията ги извела. Много хора снощи бяха обадили в страницата, в която се маркираш, че си добре, че ако някой има нужда от вода или място да пренощува, може да им използва апартамент. Сред нощните изстрели и вой на сирени отстъпват място на тишината в града. Той направо заглъхна. Днеска няма деца по улиците. Отменени са всички учебни занятия. Абсолютно не очаквам ужас и терор. Усещаме всички тук. След безсънната нощ, утрото носи неизвестност. Всеки, който има офис или работа в центъра, предполагаме, не е на работа. Няма магазини, няма транспорт. Значи всичко от целия център е отцепен. Метрото преминава през подземните станции без да спира. Хората още не могат да отдъхнат. Нападателят е елиминиран, но има ли съмишленици? Снощи е бил с взрив разбита квартирата на Куизим Фейзула, 20-годишният нападател. Търсено е жилището. Не се съобщава обаче дали имало хора в квартирата, какво е иззето от там. Армията поела охраната на държавните обекти и учрежденията в столицата, за да се освободят полицейски сили за акциите по установяване на съпричастни към атентата лица. Тревогата от коронавируса отстъпи място на страха от тероризма, поне докато полицията не изясни всичко около нападението.
У нас правителството планира да отпусне допълнително средства за хората, които работят на първа линия в борбата с COVID-19, съобщи премиерът Бойко Борисов. Той е разпоредил на депутатите от ГЕРБ да внесат поправки между първо и второ четене в закона за държавния бюджет. Според него ще се впишат допълнително 611 милиона лева в разходната част на бюджета, за да бъдат повишени заплатите на медицинския персонал и на служителите в МВР. Още 611 милиона лева ще бъдат отпуснати като разход в държавния бюджет за следващата година, съобщи премиера Бойко Борисов. На лекарите 600 лева увеличение на болници. Медицинският персонал или сестри, как се нарича, правилно 360 лева. Санитарите 120 лева. Това са 237 милиона. Допълнително ще бъдат отпуснати пари за МВР и Социалното министерство. И става въпрос за 48 000 служители в системата на МВР. 15% увеличение за всички. Това прави 231 милиона. След тази новина от синдикатите заявиха, че ще обмислят дали да протестират тази седмица. 143 милиона Деница Сачева искам да ги организира за едно дете, за две деца. Предложенията ще бъдат внесени между първо и второ четене в закона за държавния бюджет, който все още парламента не е започнал да гласува. В видеообращението си премиера се обърна и към президента Радев. Защо, човек? Дай 2-3 месеца, ще биете, ще управлявате късвесилни. Ако не сте, ще там обратното. Пари ви гарантирам до следващия ноември, ще има колкото трябва. Все пак той и разкритикува държавния глава за проведеното последно военно учение. Армията заради ненужни учения, това ще го кажа, въпреки предписанията на генерал Мутафчийски, да не се проведе учението в Корея, че е опасно, беше проведено. Време е пълно. Генералитет, войници, офицери. Борисов също така увери, че държавата ще направи всичко възможно, за да преминем през кризата и за да бъде гарантирана стабилността на страната. Ние се справяме и аз апелирам, подавам ръка на всеки, който иска да изведеме народа за няколко месеца. Премиера прогнозира, че до април месец ще има лекарство и тогава растежа на икономиката ще бъде бърз. По-рано президентът определи действията на кабинета по отношение на борбата с коронавируса като панически и ги нарече комсомолски ентусиазъм. Според Радев е изгубено ценно време за подготовка за борба с пандемията. Държавният глава и днес изрази позицията си, че премиерът Бойко Борисов трябва да подаде оставка, тъй като цели само собственото си оцеляване и не може да води страната през толкова сложна криза. Има нещо по-тревожно от самия вирус, това е според мен демонстрираната безпомощност на българското правителство да се справи с пандемията. Виждате, че докато хората обикалят болниците с надеждата да бъдат прегледани, да бъдат приети, този, който изгони българските лекари и медицински сестри от България, пак ни обещава, че пак ще ни спасява. Затова призовам хората да спазват мерките, да се пазят, тях и своите близки, да укрепват своя имунитет и да не разчитат на телевизионни спасители. И към данните за разпространението на COVID-19 у нас. Новите открити случаи са 2427 при направени 7910 PCR теста. Това означава, че близо 31% от изследваните са заразени. До петък пред всяка държавна болница трябва да има фургони за диагностика на коронавирус. Това е разпореждане на здравния министър. Ако в линейката има пациент с съмнение за коронавирус, той задължително минава през фургоните пред Пирогов за преглед и изследвания. Вътре може да се вземе пълна кръвна картина, в клиничен преглед да бъде направен, да бъде извършена PCR проба за PCR тест. Тестове за коронавирус в фургон правят и в Александровска и Втора градска болница в София. Облегчава ни много работа, защото по този начин, като влезе един пациент, само той контактува. До 6 ноември такива фургони трябва да осигурят всички държавни болници в страната. Всеки български гражданин, който счете себе си за спешен или пък счете себе си, че има нужда да бъде консултиран или да му бъде извършено изследване, няма да има по никакъв начин лимитиране на хората, които имат нужда да са пред тия пунктове. От лечебните заведения се надяват да има ясни правила за прегледите в фургон.
Когато няма ред, те просто ще стане малък хаос. Би следвало да има ред и да се знае кой, кога и за какво. Линейките във всички случаи ще бъдат с предимство, защото при тях случаи са по-тежки и по-спешни. Другите ще трябва да изчакат, когато има възможност, тогава ще им бъде обърнато внимание. Държавата ще осигури бързи антигенни тестове за прегледите във фургоните, каза здравният министър. Допълни, че до края на седмицата ще бъде готова система за издаване на електронни направления за тестове за коронавирус от личните лекари. Антигенните тестове не могат да служат като тестове, на базата на които ние да предприемаме всички епидемиологични мерки. Затова отново се обсъжда възможността личните лекари да издават направления за PCR-тестове. Решение по въпроса се очаква най-късно в началото на следващата седмица. Четвъртокурсник от Пловдивския университет е починал от коронавирус. В инфекциозната болница на града съобщават негови преподаватели. В Стара Загора, в университетската болница, 10-годишно момиче с коронавирус е изпаднало в кома. В късния следобед обаче лекарите са успели да го изведат от комата. Състоянието му обаче остава тежко. Детето е с новооткрит диабет. Изпълнителна агенция Медицински надзор пък стартира проверки в болниците в Кърджали и в Разград след обявените смъртни случаи на две жени на 21 и на 33 години без придружаващи заболявания. Спешни промени при приема на пациенти с коронавирус в инфекциозната клиника във Варна, след като стана ясно, че и там миналата седмица пациент е починал в линейката пред болницата, докато чака прием. Сега в болницата вече двама, а не един лекар, както беше досега, ще посрещат пациенти и ще координират къде да бъдат настанени. От Варна включваме Марияна Малева. Здравей! Добър вечер. Намираме се пред клиниката по инфекциозни заболявания във Варна, където спешните медици докарват наистина тежко болните пациенти с COVID-19. Тук със собствен транспорт пристигат и хора, които сами за себе си са определили или за свои близки, че са с симптоми на коронавируса и че състоянието им е сериозно. Така чакащите да бъдат прегледани от единствения инфекционист в клиниката стават още повече. Достатъчно показателна е картината от първия ден на седмицата, когато от 9-те екипа на бърза помощ, 5 са чакали пред клиниката с пациент, от тях 2 екипа на реанимацията, които трябва да са на разположение за други тежки случаи. Още по темата вижте от репортажа. Линейки, които чакат пред инфекциозната клиника във Варна през последните дни, са обичайна картина. Единственият инфекционист, който трябва да реши кой и къде да бъде приет в болница, е тясното звено. Куриозно е, че реанимационен екип, който трябва да бъде освободен максимално бързо, стои 4 часа поне. Аз докато говорих, следващите 4 часа. Може да отнело и още време. А същевременно още 5 или 6 наши екипа са били пред инфекции. Технологично не може да бъде обработен един пациент за 3 минути. Миналата седмица пациент във Варна почина, докато чака да бъде приет в инфекциозната клиника. Докато чака, той се влошава, викат, обажда се при нас в регионалната координационна централа, пращаме реанимационен екип, но за съжаление пациента почина пред инфекции в линейката. В Центъра за спешна медицинска помощ във Варна няма проблем с броя на линейките и лекарите. От днес в инфекциозна клиника работи и още един лекар, който преценява състоянието на пациентите за хоспитализация. Ако се наложи, ще има и трети медик. В здравните заведения пък се разкриват допълнително места за болни от COVID-19. Вчера разкрихме 18 легла в Света Ана, 9 легла в Еврохоспитал. До края на седмицата ще заработи и болница в Девня. Транспортна болница, надявам се, от понеделник и онкото в Аспарухов. 16 от докторите, които са по училищата, са готови да работят, така че има екипи. В битката може да се включат и ДКЦ-тата, чието рентгени в определен час могат да работят за заразени с коронавируса. За настаняване на пациенти може да се ползват и почивни домове на държавни ведомства, заяви областният управител на Варна Стоян Пасев. Директорът на четвърта градска болница в София остава на поста си, реши столичния кмет Йорданка Фандъкова. Реакцията идва след като миналата седмица здравният министър Костадин Ангелов поиска директорът на болницата да бъде отстранен. Поводът беше репортаж на Българската национална телевизия, в който показахме как пациент с коронавирус, докаран от спешна помощ, чака повече от час в линейката пред болницата, за да бъде приет. 3 дни, откакто столичната община търси обяснение за случая с заразения пациент, който чакаше в линейка пред болницата, за да бъде приет. Трябвало да има
координационния център. От координационния център нямам документа, ми изпратиха тук положителен ПСР. Казаха без това да не приемам. Получих писмените обяснения на доцент Иванов, заедно с цялата документация от проверката. Свалени са всички записи от камерите, събрани са писмените обяснения на служителите. На база на тях Фандъкова е направила своите изводи. Забавянето и престоя на линейката съгласно тези записи е 1 час и 6 минути. Нещо, което не е по правилата. И е взела решение. Не смятам, че е време за оставки. Имаме нужда от всеки един медик, от всеки един лекар, от всяка една медицинска сестра, от всеки един санитар. Оставка няма да бъде искана. Критиките от кмета към директора на болницата обаче са категорични. Първото забавяне малко повече от 30 минути е доидването на дежурния лекар. Второто забавяне, отнело още 36 минути, било заради спора между спешния медик и лекарите в болницата. Вместо да се действа, е минало времето в разговори. Това, разбира се, е недопустимо. За пореден ден каним директора на 4-та градска болница да коментира случая, но за пореден ден получаваме мълчалив отказ. А решението си да не иска оставката му, Фандъкова определи като разумно, защото емоционалното не било подходящо в момент на пандемия. По повод излъчения репортаж по БНТ, ние журналистите в дирекция новини и актуални предавания заявяваме своята подкрепа за авторския екип на репортажа «Една нощ с линейка». Колегите са доказани професионалисти и в репортажа си са спазили всички етични стандарти и принципи на журналистиката. Те са запазили в анонимност лекарите, станали част от материала. По повод твърдения във Фейсбук за криминално направен запис и неспазване на основно правило в журналистиката, от БНТ заявяваме, че в първия репортаж по темата не сме посочвали името на човека, който се чува на записа. Доктор Панчо Панчев сам призна по-късно, че е записан неговия глас, а позицията му и позицията на директора на 4-та градска болница бяха търсени многократно. Няма основание БНТ да бъде обвинявана в манипулации и тенденциозни нападки към болницата и нейните лекари. И БНТ е готова да предприеме всички действия спрямо лицата, които подронват авторитета и уронват доброто име на обществената телевизия, се казва още в позицията. Линейки на пожарната, полицията и спешна помощ вече обслужват пациенти с COVID в столицата. Всичките минават през координационния център за COVID-19 към инфекциозна болница. Най-голямото предизвикателство да бъде открито свободно болнично легло. Майя Димитрова прекара един работен ден с екипите, за да разбере какви са техните трудности. Здравей, Майя, какво видя? Здравейте! Това е координационният център, който обслужва столицата. Той работи денонощно. Пациентите трябва да бъдат докарани с линейка тук и съответно за преглед, за PCR тест или за насочване към болнично заведение. Двама служители на здравната инспекция, спешен медик и медицинска сестра. Тези души трябва да поемат целият поток от пациенти и линейки и те буквално нямат почивка. Тук по принцип не трябва да идват граждани по собствено решение, въпреки че това се случва често. Пътят на пациента е обаждане на 112, които трябва да преценят дали е редно да бъде изпратена линейка. Никой обаче, който дойде тук, не е връщан. Какво се случва в пациента, след като веднъж попадне зад тази ограда, вижте в репортажа. Какво ни карате? ПСР положителен, че така? Петък 71 сатурация. Поредният пациент докаран в координационния център. Служителят на РЗИ трябва да открие болница със свободно легло, за да бъде настанен за лечение. Сатурация 34. Така че най-добре да го пренасочим някъде друга. Два пъти се опитвах да се свържа, отрезаха ме, не ми дигат просто телефона. Няма. Никой не дига. В ИСУЛ заехме леглата. Няма да можем там. В момента не може да се свържим с някои лечебни заведения едновременно, случайно. Което създава проблеми и напрежение. Телефоните не ги оставяме. Носиме ги в ръце и звъниме постоянно на всяка... Редуваме болниците. Просто. Всяка сутрин в 6:30 в центъра получават имейл с информация за свободните болнични легла. В 15:30 получават втори имейл с обновена информация.
Няма единна електронна система, която в реално време да показва къде са останали свободни места. Веднага, щом дойда на смяна, почвам да се обаждам на всяка една от болниците по списъка да проверят дали тези числа, които са дали тук, са истина. Има болници, които ни отказват просто всеки път легла. Питам за легла, те нямат и са пълни. По справка на лист ги имат, нали, както видяхте цифрите. Ама аз сутринта, като съм ги проговорил, ги нямат. Докато се търси легло, екипът на линейката и пациентът чакат. Пета с 98 не ги искат. Ама в Александровска с толкова висока няма да го приемат. Добре. Тук била ниска, там висока. Ми хубаво, отивам в Петър. По-скоро ни трябва място, където той ще бъде за интубация, ако продължава тази скорост. Аз ги моля всеки път, когато се обадя, ако се освободи някое легло, някое разместване стане в болницата, просто да се обадят, да имаме информация за това легло, защото ето, човечи, хора като човека в линейката се нуждаят от това легло, а всъщност ние в момента не можем да го пратим, защото те го нямат. Това са броя на прегледаните пациенти, а това са броя на тези от тях, които сме им взели PCR проби. Само погледнете за какви тестета от тази сутрин става дума. И съм само аз тук. 60 свободни болнични легла са обявени тази сутрин за столицата. Само се говори. Няма болница, която да откаже, а няма болница всъщност в момента, която да го приеме. Идваме за друга болница. А там очакват ли ви? Не. Другото важно днес. България не е готова да каже да на Северна Македония за начало на преговорите за членство в Европейския съюз. Това съобщи на брифинг вицепремиерът Екатерина Захариева. Снощи тя беше в Берлин, където по покана на германското председателство на Европейския съюз се състоя среща с министрите на европейските въпроси и външните работи на Северна Македония. По темата премиерът проведе видеоконферентен разговор с канцлера Меркел, а позицията си изразиха също държавния глава Румен Радев и вицепремиера Красимир Каракачанов. Държавният глава поиска преговорите да бъдат отложени, докато не се изчистят споровете. Ирина Цонева събра позициите. Повод за снощната среща в Берлин, организирана с посредничеството на Германия като ротационен председател на Евросъюза, е желанието на Република Северна Македония до края на тази година да има ясна преговорна рамка. Вицепремиерът Захариева припомни, че страната ни винаги е подкрепила европейския път на Северна Македония, но в решението за даване на зелена светлина на преговорите с Евросъюз от месец и в поредица от декларации след това ясно е записано, че трябва да се спазват добросъседските отношения и договора с България, подписан през август 2017 година. За съжаление, в последната година и повече от година вече наблюдаваме трайно и системно неспазване на този договор. Става дума не само за работата на историческата комисия, но и за пречки по важни инфраструктурни проекти и на желание на Република Северна Македония да се придържа към формулировките за езика. Най-големият проблем на България по думите на Захариева в работата на историческата комисия пък е, че личностите, по които е постигнато съгласие, не са обявени публично към настоящия момент и договореностите не намират отражение в учебниците и в музейните експонати. Много обвинения чухме, че България недемократично не признава реалността. Напротив, ние признаваме реалността и само с факта, че първи сме признали съществуването на държавата. В същото време Захариева отбеляза с тревога факта, че непризнаването на историческата истина има сериозни отражения в реалността, изразяващи се в малцинствени претенции. Никой няма право, каза тя, да определя на един гражданин как се самоопределя и на какъв език говори. По отношение на езика, ние отново подчертахме, че има два варианта, или да използваме на формулата от 2017, която за нас е абсолютно достатъчна. Или признаване на еволюцията и генезиса на езика. Позицията и на премиера, и на българското правителство е много ясна. Тя е, ние сме доброжелателни, но не може да правим компромиси, които ще продължат да водят до антибългарска кампания. Европейските държави са изправени пред много предизвикателства в момента, включително COVID-кризата, и затова няма да е от полза на Скопие да изпусне този прозорец, защото не всички страни членки са толкова оптимистично настроени спрямо разширяването на Евросъюза, както България и Германия, е позицията на външния министър. Очаква се темата да бъде обсъдена отново на заседание на Съвета общи въпроси на 10 ноември. До тогава българската позиция трябва да е ясна.
В 40-минутен видеоконферентен разговор с канцлера на Германия Ангела Меркел, премиерът Бойко Борисов я информира за основните детайли от тази позиция, представена вчера от Екатерина Захариева в Берлин. Аз и България сме благодарни за ангажимента на германското председателство и лично на вас за търсенето на формули, които да позволят началото на преговорите на Република Северна Македония за членство в Европейския съюз. Борисов изрази и надежда, че в рамките на германското председателство ще бъдат постигнати верни и правилни решения по темата. Вицепремиерът Красимир Каракачанов пък заяви, че подкрепя основните констатации на българския външен министър, че договорът за добросъседство не се спазва от македонската страна. Не смятам, че към момента България разполага с гаранции от македонска страна за изпълнението на договора от август 2017 и не приемам, че такива гаранции могат да бъдат изявления на членове на македонското правителство или само декларация от тяхна страна. Единствена гаранция би могъл да бъде писмен анекс към договора от 2017, отразяващ българската рамкова позиция и декларацията на българския парламент от октомври 2019. Пред медии президентът Румен Радев заяви, че на страната ни трябват гаранции, че единството на българската нация и нашето културно-историческо наследство няма да бъдат поставени никога под въпрос от външни фактори. Не можем да легитимираме, да дадем европейска легитимация на омразата към България. Не може като самоуважаваща се нация, 3 години след подписването на нашия договор за добросъседство, да виждаме текстове в учебници, да виждаме в музеи, паметници, на сайтове на университети и научни звена обидни и недопустими формулировки по отношение на България. От тук нататък изходът според държавния глава е само един – отлагане на преговорите, докато не се сключи ясно обвързващо двустранно споразумение между България и Република Северна Македония за изчистване на всички спорни двустранни въпроси. Alpha Research публикува резултатите от проучване за обществени нагласи към позицията на България относно започването на преговори на Република Северна Македония за членство в Европейския съюз. Проучването е направено сред 800 пълнолетни граждани от цялата страна. На въпрос: кои от съседните на България страни считате за най-близки и най-доброжелателно настроени към България? На първо място е Румъния, следвана от Гърция, Сърбия и Турция, а Македония е на последно място. Макар и да са на лице някои по-радикални настроения относно езика и идентичността на гражданите на Република Северна Македония, мнозинството българи все пак подкрепят намирането на компромис, но не подкрепят България да подкрепи Република Северна Македония за членство в Европейския съюз на всяка цена и независимо от нейното отношение към факти от историческото минало на България. Цялото проучване можете да видите на сайта ни. Врачанският окръжен съд днес постанови присъда от 18 години лишаване от свобода при първоначален строг режим за убиеца на 18-годишната Андрея от врачанското село Галиче. Аксел Олеков беше признат за виновен в това, че макар и непълнолетен е разбирал значението на деянието и е умъртвил жертвата си Андрея в бащиния й дом. Поредна вечер на протест в София. 2 дни след като организаторите мототронното трио обявиха, че спират вечерните протести, недоволни продължават да се събират между Народното събрание и Министерския съвет. Исканията остават същите, оставки на правителството и на главния прокурор и промяна на начина, по който се управлява държавата. И тази вечер протестиращите блокираха булевард Дондуков и планират да се насочат към Орлов мост по-късно вечерта. И сега отново към президентските избори в Съединените щати. Кой ще бъде 46-тият президент на страната? Целият свят очаква отговора, а до него остават броени часове. Възможно обаче изборната нощ в Съединените щати да се окаже много дълга и утре да не е съвсем ясно кой ще е новият стопанин на овалния кабинет. Кое ще се окаже по-важно за американците, икономиката или ковид-кризата, която промени хода на президентската надпревара? В чия полза ще натъжат везните? Какво показва социологията? По данни на BBC от вчера, 2 ноември, кандидатът на демократите Джо Байден може да разчита на подкрепата на 52% от избирателите. А опонентът му от републиканската
демократичната партия Доналд Тръмп на 44%. Разликата не изглежда малка, но заради особеностите на избирателната система в Съединените щати не е гаранция за победа. А над 100 милиона американци вече са дали вота си, като са използвали възможностите за ранно гласуване и запускане на бюлетина по пощата. Това са 47% от имащите право на глас. За сравнение, на изборите през 2016 гласуваха общо 136 милиона души. Очаква се обработката на рекордния брой гласове по пощата да доведе до забавяне на резултатите. В следващите минути ще ви припомним малко повече за личността на действащия президент Доналд Тръмп. Милиардерът републиканец влезе изненадващо в надпреварата през 2016, а управлението му на страната напомняше на това на някой от бизнесите му. Какъв беше мандатът на Тръмп и как с действията си може и да се превърне в първия действащ президент от близо 30 години, който да не бъде преизбран? Отговорите от Теодора Гатева. From this day forward, it's going to be only America first. America first. Тези думи поставиха началото на един от най-противоречивите президентски мандати в историята на Съединените щати. За 4 години бизнесменът превърна се в политик Доналд Тръмп, промени представите на американците и света за постодържавен глава и за това как се прави политика. Тръмп оцеля след импичмент, раздели и поляризира до крайности американското общество по теми като имиграцията и расата. Излезе от международни договори. Успя да отдалечи Вашингтон от традиционно близки съюзници, да поощри авторитарни лидери и режими и да се похвали с отлични отношения с Русия. Преди началото на пандемията, американците имаха сериозни основания да гласуват отново за него. Ниска безработица, растящи заплати, стабилен фондов пазар, намаляване на данъците като част от първата данъчна реформа от 30 години. COVID-19 обаче обърка сметките и беляза кандидат президентската кампания. Тръмп беше обвинен, че подценява опасността и че не успява да овладее заразата, отнела живота на стотици хиляди американци. Свършихме страхотна работа. Ще продължаваме. Един ден ще изчезне като по чудо. Ще изчезне. Тръмп шокира с идеята за инжектиране на дезинфектант с първоначалния си отказ да носи маска и с участието си в мащабни предизборни митинги. А вирусът не само не изчезна, но зарази и Тръмп, който в разрез с препоръките излезе с кортеж, за да поздрави привържениците си пред болницата, в която се лекуваше. Ден по-късно се завърна победоносно в Белия дом. Част от предизборните обещания на Тръмп не бяха спазани. Стената по границата с Мексико не е завършена, не беше отменен и законът за здравеопазването, станал известен като Обамакер. Страната стана свидетел на едни от най-мащабните и бурни протести срещу полицейското насилие и расизма. Битката с демократите в Конгреса беше на моменти епична. Отношенията с медиите – бурни. Медиите са сред най-нечестните хора по всяко време. А един от най-верните помощници на президента се оказа Twitter. Тръмп денонощно използва платформата, за да съобщава, да обяснява, да се кара, да обижда, да хвали. Тръмп печели сърцата и безусловната подкрепа на мнозина американци, въпреки че често пъти излиза далеч извън общоприетите политически рамки. И отново обещава. Ще направим Америка велика отново. Бивш вицепрезидент и любимец на афроамериканската общност. Джо Байден се устремил към Белия дом за втори път, но този път като президент. Политик с дългогодишен опит, който дава надежда на мнозина, че Съединените щати ще сложат край на разделението, в което в момента се е настанило в обществото. Кой е Байден и кои са тежките събития, превърнали го в човека и политика, който е днес? Цветелина Йорданова разказва. Mm-hmm.
битка за душата на Америка. Така Джо Байден определя каузата на своята кампания. Ако дадем 8 години на Доналд Тръмп в Белия дом, той ще промени завинаги и из основи характера на нашата нация, нашата същност, а аз не мога да гледам безучастно. Джо Байден излезе от сянката на вице на президента Обама и влезе в главната роля на претендент за най-високия пост. С амбицията да е повече от алтернатива за противниците на Тръмп, като предложи визия за Америка в контраст с неговата. Днес нашия дом е разделен, но това, приятели мои, не може да продължава. Изправени сме пред твърде много кризи, имаме много работа. Чака ни светло бъдеще и не можем да разбием кораба си в плечините на гнева, омразата и разделението. От битката с COVID-кризата до ролята на Америка в света, той няма допирни точки с президента. Байден многократно осъди подценяването на пандемията от Тръмп. 220 000 американци са мъртви. Дори да не чуете нищо друго от това, което ще кажа тази вечер, чуйте това. Никой, който е отговорен за това, никой, който е отказал да поема отговорност за смъртта на толкова много хора, не бива да остава на поста президент на Съединените американски щати. 1972 е повратна в живота му. Едва на 30 изненадващо печели срещу влиятелен републиканец място в Сената от щата Делауер. Месец по-късно съпругата и дъщеричката му загиват в катастрофа, а двамата им синове Бой Хънтър са ранени. Байден полага клетва за поста до леглото на едно от момчетата в болницата. Това е началото на 36 години служба в Сената. През първите години пътува с влак до Вашингтон, за да бъде вечер с момчетата. Втората му съпруга Джил приема да се омъжи за него едва на петото предложение за брак. След подписването двамата гледат мюзикъла Ани на Бродуей. По-късно се ражда дъщеря им. През 2015 година синът му Бо Байден, който е в зората на блестяща кариера в Демократическата партия, умира от мозъчен тумор. Байден умее да печели сърцата. How old are you? 17? No. Five. Да размива и да трогва. На 77 години Джо Байден би бил най-възрастният президент. В тандем с енергичната Камала Харис изглежда готов за предизвикателството. Да поеме кормилото на страната, на която е служил цял живот. А доколко бизнесът и хората разчитат на държавата у нас при втора вълна на COVID-кризата, това ще разберем от дискусията и специалното изследване на предаването Референдум тази вечер, което започва в 21 часа. Така завършваме. Още новини четете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посветът. Приятна вечер!